и няма да бъда отекчителна, за да ви оставя да се повеселите с музиката на оркестър Пафорово. Но не мога да не изкажа своето огромно вълнение и от името на моите колеги от оркестър Пампорово да благодаря на целия организационен комитет, че днес споделяме този прекрасен празник на нашето родно село. Вълнението ми е толкова огромно, защото след 20 години аз специално отново съм в своето родно място. Всички вие толкова рядко идвате тук, но най-важно, че днес при тези прекрасни поводи ние успяваме да се разтъжим с роднини, с близки и с приятели. На всички вас от сърце пожелавам да бъдете здрави в този тежък живот. Борете се, имайте дух и вяра в доброто. Всички ние джурковци, които сме закърмени, родени и отрасли в това прекрасно китно село, нека не забравяме тази прекрасна традиция от днешния ден. И ето тук е мястото, което искам да се обърна специално към кмета на община град Лъки, господин Симеонов, с когото 4 години бяхме в съседни класни стаи. Да благодаря на кмета на село Джурково и на целия организационен комитет. На тях им пожелавам също да бъдат здрави и винаги с всеотдайност и желание, с любов към корените да провеждат такива прекрасни празници. На целия организационен комитет благодарим от сърце, от името на оркестъра и от името на всички хора, които сме днес тук. И едно послание специално към господин Симеонов. Ако смея да се обърна много сърдечно този път, уважавам го като кмет, Валю, наборе, никога да не заборява Журково, най-прекрасното село в Родопите с най-хубавите истински родопчани с големи сърца и големи души. За всички журковци, бъдете живи и здрави! Благодаря на всички вас и се надявам днес да споделим едни прекрасни емоции, много веселие и най-важно незабравими спомени поне до следващата година. Очаквам ви на хорото, което хоро ще го поведе кмета на община град Лъки, господин Симеонов. На здраве, добре дошли и първата песен нека звучи за Врут Журковци и всички гости. Бъдете живи и здрави! Дай да калим
част.